Здравейте хора, аз съм Бомбата 1, 2, 3 и днес ще играем малко Майнкрафт с Killer. Линк за канала му в описанието, линк за IP-то на сервера и сервер е Ghost. Кажи коти, че аз не мога. Ghost MC. Да, и аз това видео го правя заради мръсните хакери в този сервер. Изтеглих си Хазунито версия 3.5.9, както виждате горе. Вляво Хазуни версия 3.5.9, за да отмъщя яко на мазните хакери. И аз, разбира се, след видеото ще изтрия Хазунито, защото аз не съм хакер. Аз това го правя само за отмъщение на долните хакери. Разбира се, не всички са хакери, някой просто има такъв ранг и не се си чупят яйца. И да започваме, ще играем Егларс Тим с килъра. Аре, виж, чакай. Я виж някак. Мисля, че няма много тук, които... 11-24, ела. Влизай! И някакъв ти е с скина, брат. Знам бе, човек. Но ясно съдно се. Бързо! Влизай в... Сини! Не! Не, виж, жълти, бързо! Всички са вип! И на мен... Зелени! От един отбор да сме. Ливай. Ливаш ли? Да. Хора, нас цена е да сме от един отбор, защото това все пак го правим, говорим общо, пак сме от различни отбори и това не ме кефи. И хора, утре може да има влог с килър някъде навънка из центъра. Ако мои фенове гледат това, утре няма да има гейминг, сам влог в влогърския канал, защото няма да ще чак толкова на компютъра, даже хищ няма. Само ще изляза. Чакайте! Хора, да ви кажа, и аз ще правя нов YouTube канал. Влог Бомбата. И там ще качвам само влогове. Те влогове, които сега утре ще кача 2-3 влога в този канал. Когато съберат гледания и когато направя втория канал, ще изтрия и ще ги кача ще ги изтрия от Бомбата 1, 2, 3, ще ги кача в влог Бомбата. Кръстиков влог, защото те ще са много влогове. И там ще качвам само влогове. Повечето ще е геймплей, отколкото влог, защото малко не спадам по влоговете, а по геймплея. И за това... То щом се казва влог, значи трябва да е само влог. Аз си направих канал само за влогове, защото доста често мога да... хора, даже с килъра си ходим по гостите и там ще снимаме, ще правим разни чаленджи. Пример, когато днеска е 3 март, клипа кога ще го кача? Аре, на 3 март ще го кача и ще се заглавие 3 март, честит 3 март. И малко... аз забравих да честитя на моя клип. Хора, сега не снимам, защото бях снимала, пък той провали всичко и спрях да се снима. И хора, за това ще... Бързо, 12 от 24 идвай! Ана Хадбар. 12... 12, 24. Бързо. 13 и 24. Сини. Добре, влязохме в един бос сме. Хора, ако ме срещнете, аз се казвам Бомбата, защото с Бомбата 1, 2, 3 някой ми е открамнал шибаното име и като влезна иска да пиша логин, обаче аз пиша логин и не знам паролата. И както знаете, ако не дейте да спамете, ти си хакер, се отабонирам, повече няма ти гледам видеята. Аз в началото на клипа обясних,
това го прави за отмъщение на хакерите и виповете. Всъщност няма много помещения за виповете, защото това в смисъл те са го закупили и да. имат тяхното право да се го ползват. Те са дали пари за него и за това, че... Да, Че възпомнявам решението, ама то в смисъл е някакъв гаден да си купил нещо и после да ти наречат, че ти си го хакнал. да. С хакер, например. Тук какъв път намерих. Евчо, малко прекъсваш, макар и да се оправи. И ти на мен ми прекъсваш всъщност. Арти, Евчо, давам една идея на двамата да си направим фен скайп. Аз говоря с този фен скайп, който съм сега. Да те рекламираме ли? Чакай, качил се е видеото. Добре, на другото ми видео ще го направя. Ти само един скайп ли имаш? Да, който, това ще е фен скайп, който ще е такова. Който общо взето с теб, с задни първо ще говоря, че той ти може да се го направи. И моя скайп е фен скайп. Тогава. Махай се, бахвар, мамка ти. О, майко, как дропва то OBS, много товари, бе. Бах ти товарищи OBS. Товари, да. Мисъл, на мен не ми товари компа, сега обикновено когато съм с OBS ми дава, че нямам с 100 FPS, ама иначе ми вървам с 120. Свалям, значи... къде? Аз викам, какво наби? Тя как се наръчна, ние нямаме път. За това ви говоря. За това сега, чакай, Кяура. Мамо. Хакове, окей. Жив ли си, бе? Не, убиха ме. Чакай, аз се пробвам да спечеля. Няма, жив съм, бе. Аз никога не умирам, това да си го знаеш. Мамка ви хакер, Дони. Да, ба. Да е ба. Я чакай, да е ба. Да, да псуваш клиповете си. Виж, да е ба. Тако, Веноме. Абонирайте се за канала на собственика. Хора, абонирайте се и за мене. Малко да помача. Аре, бе. Чай да пуснем флай. Venom X Gaming. Флай тук Флай защо не работи, бе? Защото това е личен сервер. Частим по-скоро. На кой номер трябва да се купя такос? Няма номер, че трябва да платиш тук. Как? От компа ли? Да. Аз не знам на кой номер. Аз ще кажа един. То им лесно как аз ако използвам как ще много. Чакай, сега аз пиша хора. Аз съм ще много лесно. Хора, аз съм Киура. Аура. Браво ти пише. И аз. Да, ама аз няма как. Преди имам, ама сега не. Какво хъмнаш ми? Да, Sky Girls много ми се прави. То се знае, че вече хак е за добре. Чекайте си много моето момче ми гледа, защо му споря. Кой иска да му стегля, дайте Skype. Да, така е. Че готиното е дори да пиша нещо и някой ако заставим пред мен ако бия.
Ако пише майка му, ето, ей, хакер, има, ето, кроне 90, кроне 99 и аз сме хак. И той пусна хака. Таран. Чек, това е готино. Не трябва да цъкам ете. Няма да се щупя пръстите и да учим контузен. Аре, нуп, аре да се сбием да виж каква ми е силна кяурата. Где се работата? Гледай сега какво написах в чата. Да, но е тъпо с хак. Ти само печелиш, ама не за това ще си добър, защото си измамник. Той излича блок, той излича... Аре, брат, прекара се! Кеф ще се кеф. Я виж, аз какво написах. Направо. Дай бутуше. Сега да направо кой те излага. Те е бав статна. То в този сървър не напълни кракинда хакера. Аре, строева мой. Аре, бе. Кой? О, той има лък, той бута. То ма бутна мамка ти. Мамка ти. Ей, маумник. Аз забравих, че нямам яйце. Чай тук да изключим камерата. Сежда. Това са 1, 2, 3, 4. Това не може да скочим излече. Чакай, аз ще играя малко Skyward. Ай, ляхо! Не! Бутнах ли? Не, бе! Аре, и хора, това мисля за тази игра. Вижте описанието и това бай.